Отваряме Фейсбук. Цъкаме на името си, за да идем на профила си. След това избираме снимки. След това преглеждаме албумите, които имаме създадени. Ето ги албумите. Ако нямаме албуми, трябва да създадем албум. Ето го бутона. Create photo album. След като сме създали албума, влизаме в него, в някои от албумите. И след това, горе, намираме бутона Добави още снимки. И сега тук избираме дали да качим снимки по този начин или да опитаме опростяното качване на снимки. Избираме този начин. Излизане прозорче. За файлове. Намираме си снимките, където и да са. Избираме кои да качим. Може да качим 1, 2, 3, 5 с задържане на контрол, маркираме останалите снимки. След което даваме качване. Отвори всъщност. И започва същинското качване на снимки. Мисля, че по-просто няма как да ви го кажа.